Здравей, светла душа! Днес аз отново съм тук с теб, за да направим заедно тази медитация за пускане на емоционални зависимости. Намери удобно място за себе си. Можеш да легнеш, можеш да седнеш. Заеми такова място, което да бъде удобно за теб. И така, че тялото ти да е отпуснато, но нека гръбнакът да бъде прав, за да може енергията да тече свободно. Когато си готов, когато си се настанил удобно, затвори очи.